мой гост, и казах ви Методи Андреев. Първо, да видим още веднъж тези резултати на Alpha Research, които показват настроенията в началото на предизборната кампания. Това изследване е направено преди няколко дни, самофинансирано от Alpha Research. Нещо изненадва ли ви? Не, какво да ме изненадва? Такива резултати сме гледали много и това е положението, това е реалността. Сега, какви са процентите, разликите, това е трудно може да се каже. Все пак има едно плюс-минус, доколкото знам, 3% статистическа грешка, но горе-долу такива са настроенията. На какво се дължат тези резултати? Има ли наистина нещо уникално в тази кампания, че са всички срещу Продължаваме промяната Демократична България? Ами вижте, уникалното е, че Продължаваме промяната Демократична България продължават да настояват, поне до сега в тяхното поведение, че може да се очаква втора сглобка. За мен това е много странно. И трябва да ви кажа, че моето лично мнение е, че втора сглобка означава на следващите избори най-вероятно, ако има, както казват някои анализатори, следващите избори на есен, още по-голямо сгромолясване. Трябва да кажем, че в България хората, които искат реформи, които искат действително да влезем в еврозоната, действително да има евроатлантическа насоченост, не са много, това е истината. Те са не повече от 20% от имащите право на глас. Само, че големия проблем е, че от тези 20% гласуват не повече от половината. Другата половина не иска да гласуват и сега, както виждате, и ви го казахте, показва един сериозен отрив от ПП-ДБ, около 150-200 хиляди глас. Тези хора не отиват при ГЕРБ, нито в ДПС, нито във Възраждане. Тези хора, след като са гласували за ППДБ, никога няма да посегнат към тези корупционни субекти да гласуват за тях. Те просто казват бактън. Не можем повече, спираме да гласуваме и това е положението. Затова моята теза, с вас си говорихме преди, тя звучи малко странна като теза преди избори. Ами, в крайна сметка, всяка една партия се учи от грешките, всяка една коалиция. Видяхме 9 месеца, първата сглобка, какво доведе? До нищо. Единственото евроатлантическо, което се случи, беше, че дадахме оръжие на Украина и то не по вина на Тодор Тагарев се забави оръжие, а по вина на тайната спротива, невидимата спротива, на чиновници назначени от ДПС и ГЕРБ. То е ясно. В тези министерства, вътрешните работи и Министерство на отбраната, 15 години е кадрувал ГЕРБ и ДПС. Значи, това спротивата отдолу всъщност бламира Тагарев. Той не изпълни своите политически цели и желания. Това беше единственото. Нито имаме към еврозоната сериозен шанс скоро да влезем, нито пък Шенген и по суша да се случи. Това означава само едно. След като не се е случило 15 години по времето на ГЕРБ, това означава, че ГЕРБ не го е искал. Защото да повярваш 15 години, не тук да караш най-различни лидери на Европа, па да ги прегръщаш, па да ги потупваш, па да ги пощипваш някой. Това не е нормално. Нали? В крайна сметка стана ясно, че ГЕРБ и ДПС никога няма да направят тези реформи, които тези 20% от българското население желае. Затова за мен е по-добре този, как да го кажа, той е плацдар на демокрацията от гласуващите, да бъде запазен, да бъде компресиран, да бъде активиран. Сега чувам лидери на ППДБ допускат възможност за втора сглобка. Ама имало все едно условие. Делян Пеевски не трябвало да е на маст. Ма чакайте бе хора. Мечто той Бойко Борисов и Делян Пеевски са като два атома от една корупционна молекула. Между тези атоми, всеки знае, който знае физика и химия, знае, че между атомите действат едни изключително големи сили. На Ван дер Валс. Значи тези сили не могат да бъдат разкъсани. Тази корупционна молекула 15 години са мъчили някой да ги разкъса, не са успели. Сега тук и ни ППДБ, теша. Това е глупо. Това за мен е... А това не е ли? Нарочно не ви прекъсвам. Да. А това не означава ли именно, че това ще бъде оправданието да не бъде влизано в сглобка? Може и да не знаят от ППДБ тези физически закони, но те казват, ако
се разделите, тогава ще могат не могат преговори. Да се разделят. Е, така де това? Прямо, питам. Да. Значи, вижте, това е начинът да... Заяви, преди избори се заявяват ясни намерения. Видя се, че с глобките няма ефект. Видя се, че тези хора в лицето на Бойко Борисов, Делян Пеевски и техните партии не желаят това, което желаят ПП и ДБ. Стана ясно. Сега вече повече тук нататък аз не знам какво трябва да се случи. За мен най-нормално е ПП ДБ, между другото това не е само мое мнение. Оказа се, че подобно мнение е изказала и тяхната бивша пиарка Диана Дамянова. Тя още преди месец време, аз между другото го прочетах, то и аз го бях казал някъде по това време, че най-чисто да си каже, вижте, не е нормално преди избори да говорим, че трябва да бъдем една непримирима опозиция на корупционния модел на ГЕРБ и ДПС. Но няма друго спасение, за да може тези 20% евентуално да бъдат задържани, да бъдат отново привлечено вниманието им към тези партии, да бъдат активирани тези хора. И през това време, когато те са непримирима опозиция на кръците от ГЕРБ и ДПС, през това време те трябва да станат инициатори като парламентарно представени партии от тази група хора, да станат действително тогава един център, около който да започне този процес на единение. Защото той сега имаше опити, Петър Славов прави такива опити, да направи някакъв мост между Синя България, между Сдружение Единение, между партията на Христанов. На Христанов. Но трябва да ви кажа, че то не стана не за друго, защото първо Синя България има всякакви хора, там има мои приятели, които много уважавам, но там има хора, които сериозно съмняваме в тяхната непримиримост към практиките на ГЕРБ и ДПС. Нали, сега, е, там да гледам... е синът на Блъско. Да, на... ето примерно синът на Блъско. Сега да си мислим, че сме се отказали от сглобката, па после може да стане даже коалиция. Нали, и това не... и поради тази причина, ето, това обединение, което трябваше да стане Синя България тире единение, не стана. Значи сега, когато всички обвиняваме ППДБ, че са един вид предали на очакванията на хората по отношение на непримиримостта им към корупцията на ГЕРБ и ДПС, сега е момента те да го докажат, че тези да кажем, недоволства, тези съмнения са били неправилни, не са били фактически обосновани. Ето сега в тези избори те трябва да взят, ние ще бъдем непримирима опозиция. Ясно е, че друго не могат да бъдат. Значи, малко наивно е да мислиме, че ППДБ ще изкарат 123-4 депутата. Не може да стане това по никакъв начин. Втора сглобка убийствена за тях. Аз лично след втора сглобка трябва да ви кажа, че повече ще отказвам да идвам да го коментирам тия партии. Аз казах, че ако те направят втора сглобка, действително те ще бъдат, за съжаление, моите приятели спривнат в сферични идиоти. И аз затова казвам, че начина, по който те в момента презентират своите намерения, не кара, макар аз да смятам, че на тези избори трябва да избирам между мафиоти и идиоти. В крайна сметка аз за последен път може би ще избира идиотите, но това ще е за последен път, защото когато видим, че една работа не става от нея нищо, няма смисъл да я повтаряме. Така, и приемаме по вашата логика, че остават в непримирима опозиция, продължаваме промяната демократична. Няма да се управлява. Ще ми да. Лукса на това да бъдеш управлението, няма да го има. Ще има удари, както има и сега. По-важното е каква ще бъде цената. Защото тогава властта ще бъде както по време на протестите. Цената ще бъде... Борисов, Пеевски могат да викнат... някой от... Ето, виждаме ги. Ще намерят. Точно така, ще намерят. Каква ще бъде цената за българите? Цената за политици... Оставете за дясната. Да, първо да кажа, за самите политици цената ще е изключително тежка. Всяко едно... Извинявайте, за политиците. Те, които са активните политици, които са водещите политици. Ама от коя партия не? От ППДБ говоря. Не, а... Така говоря за ППДБ. Всяко едно малко провинение ще бъде раздувано, ще бъдат започвани дела и така нататък. Но най-важното, хората, които искат да видят тази държава осъден пример за корупция, осъден лидер на партия за корупция, най-накрая те пак ще кажат, да бе, тия момчета сбъркаха, направиха една сглобка, изложиха се, защото това е точната дума, придадаха нашите надежди, но сега поне са решили този път действително да бъдат това, което е най-реално, което могат да бъдат. Така. И ви питам, при това положение те ще бъдат непримирима опозиция, властта е при Борисов, Пеевски, някой обслужващ, да.
Каква ще бъде цената за българите? Няма да е по-тежка, няма да е по-тежка от тази, която 15 години плащаме. След като българският народ иска да го управляват доказани корупционери и крадци, ми нека да управляват. Като иска българският народ да има в България Бай Ганьо за премиер и подобен тип лидери да бъдат негови управляващи, ами да си бъдат, в крайна сметка имаме действително се оказва, че ние сме много лош човешки материал. И преди си говорихме с вас, дали, примерно, Америка е предала нашите надежди. Не, просто Америка си гледа интерес. Америка е геополитическа сила. Тя е една от големите империи на съвременността, както Русия, както Англия, както Китай, това са съвременните империи. Само, че Америка е свикнала да работи примерно с политици, които имат влияние. Това е нещо, което аз не го приемам, но така работят американците. В България, при този лош човешки материал, си имаме човек като Бойко, имаме си човек като Делян Пеевски, които са лидери на българския народ, които българския народ си избира немногократно. И какво правят американците? Ами викат сега, какво беше наш куче, какво беше? Лош, куче син, но наш. Куче син, но, лош, но наш куче син. Това е цинично, е, но в политиката международната е така. Затова аз казвам, за да няма този куче син, но наш, но наш куче син да продължава да бъде лидер на българска, на България, заедно с неговият въпрос е, значи вие какво разчитате? Неговият едноячен близнак Делян Пеевски, защото те в корупционната сфера са едноячни близнаци. Те не могат да бъдат различни. Това е единственото. Да привлече ППДБ тези 20% с една реална опозиция и да опита през този мандат да разшири своето влияние, като покани и други партии, които не искат повече ГЕРБ и ДПС в никакъв случай, в никакъв вид абракадабри да участват. Това ли ще доведе до почти 120? Не, 120 няма да доведе, но това все пак запазваш един плацдарм. Иначе и този плацдарм ще бъде загубен и ППДБ ще бъдат на следващите избори вече тотално маломощени, защото не си правете илюзия. Тази атака, която виждаме срещу различни лидери на ППДБ, коя е основателна, коя не е основателна, те ще продължат, те ще ескалират. Видя се, че в България политико-криминалната мафиотска групировка, която е обхванала прокуратура, която е обхванала ръководството на големи партии, работи с синхрон, работи прекрасно, без никакви скрупули, може да смачка всеки един човек. Усещане за обреченост. Излиза не, защо? Напротив, защото вие казвате, напротив, американците не, казват, искаме куче син, но наш. Еми, 20% българите си искат... Знаете ли, кое, господин Дримджиев, че американците се отнасят към България като към латиноамериканска държава. Тук в България ние имаме босове на престъпни групировки. Ние имаме мафиотски босове, облечени в политическа власт. И еми, какво да е отношението, ако е така? Е, така да, аз това казвам, нали, след като приличаме на латиноамериканска държава, ние сме първата бананова република, член на Европейския съюз, без да има банани и без да има маймунки. Но е факт. Това е факт. И днес слушах някакъв икономически анализатор, разказваше, защо, примерно, в провинцията нямало голям ръст на заплатите. Той човек каза, ми всяка, вика, област, община си има, вика, феодал. Това е наследството на ГЕРБ. Това направиха ГЕРБ и ДПС. Създадаха феодални как владения. Как може да бъде разбито това? Аз ви казах как. Активиране на хората и другото. Когато тези управляват, тези корупционни лидери, когато управляват, тогава да си в една силна настъпателна опозиция, да показваш на хората това, което се случва. Ами, какво е това, примерно, частните болници да могат да взимат лекарства без обществени поръчки? Че кой го защитава? Кой го подкрепя? ГЕРБ и ДПС, разбрахме, че и Възраждане и то го подкрепило. Е, ето, вижте сега. Значи, това и когато да... медиите са завладяни от ГЕРБ и ДПС, е, как ще се разбере това от 80% българи, за да кажат трудно ало, колко е, господин Дребджиев, колко е казваме, корумпиран Борисов. Да, затова казваме, че Делян Пеевски успя действително да окупни медийното пространство, да го почини на волята. И прокуратурата. Така, да. Но няма друг път. Другия път ви казвам. Другия път ППДБ на следващите избори. Да ви... Да. Да, нещо, нещо. Да. Кажете, кажете. Иначе ето сега, което трябва да бъда подхвалени, аз не мога да ги ни похваля. Примерно, кого? Това, че... Извинявайте, кого? ППДБ. Да. Това, че, примерно, Атанасов не е водач на листа, все пак е знак. Само може да е на второ, на трето, но не е водач на листа. Той си знае защо.
Това е, нали, все пак един... А как гледате на тази атака срещу Кирил Петков, Лена Бориславова, срещу Рашков? Да ви кажа, никой не познавам, нито Лена Бориславова, нито Кирила Петков. Слабо сме Кирила Петков, не съм, може би, обективен. Аз го харесвам Кирила Петков. Знаете ли защо ви питам? Защото всичко е забравено. Показанията на Бошков, чувалите за автомагистралите и сега за някакъв подпис. Лошо е, че, разбирате ли, лошо е, че с тяхна помощ, с моите приятели, ПБ беше забравено, ППДБ беше забравено. Това е големия проблем. Това е, как да ви кажа, това е моята мъка, мъката е на хора като мен. С тяхна помощ стана това нещо. Или по-точно с тяхната ненамеса, с тяхната индиферентност. Тогава, каква е прогнозата ви? Прогнозата е... За изборите, да, и прогнозата за прогнозата не е благоприятна. Нищо чудно ГЕРБ и ДПС да приближат 120 депутата. Тоест да бъдат с 1-2 под 120. Това означава, че правителство може да стане всички останали. Това Възраждане, това ИТН, това не знам си какви други там. Включително чувам сега за този нов ляв субект с... Двете леви дами, Вани Григорова и Майя Манолова, даже и тя ги слагат в някаква схема и сигурно не без основание. Нали? Тоест да ви кажа, за мен е най-чист. А другото, ППДБ при всички случаи, ако изкарат 53-4-5 депутата, трябва да са доволни. Кое ви притеснява, така завършваме, господин Андреев, кое ви притеснява от неизвършваните реформи? Вие споменахте здравната реформа, снощи много говорихме за това, но България... То къде има реформи, разбирате ли? То няма никъде. Но в здравеопазването трябва да ви кажа, че нещата действително са трагични. Там са трагични. Там просто това е... Българинът е подложен от собствената държава на едно тихо изтребление. Измислени са най-различни схеми да ти вземат парите. Всичките знаят, аз лично го съм говорил с хора, които разбират от здравна реформа. Всички знаят какво трябва да се направи. И 15 години тандема Борисов и Делян Пеевски не иска да го направят, защото което? Хората, които крепят частните болници и тези, които държат големите вериги аптеки, те са доволни. Когато те са доволни, значи няма реформа. Този феодален модел го измисли Бойко Борисов и с присъдружното му ДПС. Чухте ли, че гласът бившата кметица на София Фандъкова за председател на новия парламент? Защото като говорим за здравеопазване, вижте какво, на какво прилича София. Какво да ви кажа сега? Вие все пак сте и преподавател. Гледайте сега, ГЕРБ не може да ме изненада нито с простотия, нито с наглост. Разбирате ли? Значи те, аз съм бил там, видял съм ги, затова съм се отказал от тях. Иначе аз спокойно можеш да си мълча, като Тома Биков да излизам, да говори умно, да си направя така една хубава тук един лаброс, да си намажа малко лаброс с гел, да си сложи една кърпичка и да викам, ние сме много готини, като Даниел Митов, или пък, примерно, като Любен Дилов син или Червен, зависи от ситуацията. Разбирате ли, това нещо аз не го мога. И това не съм политикът, но искам да ви кажа следното нещо, че ППДБ е крайно време да пуснат своя собствена кръв. Значи не може непрекъснато да казват, ама то нямаш как. Ето сега има как. Битка. Това е единственото. Битка с мафията. Иначе сте приключили. Подпускане на кръв, какво имате предвид? Ами, това означава, че няма да имат комфорт, който имах в тези 9 месеца. В смисъл? Ами, в смисъл, че имат срещу тях... прокуратурата ще бъде активирана, ще бъдат обвинявани във всякакъв вид престъпления и всичко останало, което дойде на къла, но важното е едно целта. А целта да запазим тези 20% активни български демократи е много важна и си заслужава. Изненада ли ви, че някои пазители на демократичните скрижали започнаха атаката срещу ППДБ? Да ви кажа честно, изненадам. Аз не мога, сега, както виждате, аз не съм окей за ППДБ. Честно да ви кажа, ако моя глас не подкрепям никого, не отиваш пропорционално за ГЕРБ и ДПС, защото аз като гласувам не подкрепям никого, най-голямата партия взима най-голям процент от моя глас. Аз щях да гласувам не подкрепям никого. Но тогава, когато искахме да направим така, че не подкрепям никого... Не беше прието. Исках да ви попитам. Да. Дори тези пазителите на демократичните скрижали, както аз ги наричам,
ще бъдат недоволни, може би, от ППДБ или ще бъдат доволни, когато са и в опозиция. И така, не, не, нека да видим. Нека да видим. Аз това казвам. Значи, тези хора не може да ги обвиним в предателство. Говорим за пазителите и демократични скрижели. Те са явно много недоволни. Нека сега ПП и ДБ да заявят курс към непримирима опозиция и тогава вече да седнат с тези хора, които искат да има такава непримирима опозиция. И тогава ще се разбере дали са пазители. Точно така. Или са нещо друго. Да, ето тогава ще се разбере.